Това, че хората не се хранят винаги редовно и не се хранят разнообразно, пренебрегват това какво ще се хранят и как ще се нахранят. И когато идват празничните дни, те като че ли се втурват и към едно по-обилно хранене, което не е правилно. Освен това, празникът не означава само седене на масата и ядене без спир. Всяко прекаляване с храната като количество и натоварване с много трудно усвоими, пикантни, лютиви и тлъсти храни може сериозно да застраши нашето здраве. Редовно в празничните дни на хората, които са прекалили, се регистрират редица нежелани инциденти, включително инфаркт на миокарда, включително мозъчен инсулт, не са редки сърдечно-съдовите и мозъчно-съдовите инциденти, които са в резултат на прияждане и препиване. Обикновено настъпва съдов инцидент, мозъчно-съдов или сърдечно-съдов, който завършва фатално, или пък някакви ритъмни нарушения. Тук дори има и чисто механичен момент, когато много се изпълни стомаха и се забави стомашното изпразване, той притиска сърцето, което се намира в близост, и по този начин може също да предизвика натоварване и чисто механично обременяване на сърцето, и са описани такива случаи. Може да се натовари много стомаха, да се получи някакъв остър гастрит, особено ако има раздразване от алкохол и от лютиви подправки, с гадене, повръщане, може да се обостри налична язвена болест, дори да се стигне до перфорация, което е много нежелано явление. И особено често с прияждане и препиване се свързват възникването на жлъчни кризи и възникването на атаки от възпаление на панкреасната жлеза. Острият панкреатит и острият холецистит, и да има една богата маса, всеки да прецени какво точно да вземе, какво точно да хапне, прекалява се с майонези, с хайвер, с такива продукти, които са пикантни, но носят много мазнини и са по-тежко смилаеми. Ако приемаме много въглехидрати, не само много захари, има опасност да качиме рязко, разбира се, кръвната захар, и да избягваме пърженето. Пърженето най-добре задушаване. Трошиите, те са доста така хубава национална наша храна, но все пък доста сол присъства в тях, и хората, които имат високо кръвно налягане, които имат сърдечно-съдови проблеми, чернодробни, а и стомашни, трябва да внимават с тези високо солени продукти. Ако имаме настроение и сили, някаква физическа активност да се направи, разбира се, че е добре. Ако сме отишли на гости при приятели, малко да повървим пеша, когато се приберем след тази обилна вечер или обилното ядене, или пък да потанцуваме, или да направим някаква добра физическа активност, това е най-добре, но не означава, че трябва да прияждаме и да препиваме. Резки отскоци от обилно хранене и след това гладуване, това никак не е разумно. Значи, когато имаме празник и повод, малко по-обилно можем да хапнем, но след това да следва някакво разтоварване, но не гладуване, защото всеки ден организъм се нуждае от своята енергия и от важните хранителни вещества, без които животът ни е немислим.